нов спорт набира популярност в България. Става въпрос за кучешки впрягове, които обикалят на различни места и най-вече в местността Офелиите на Витоша с водачите на две шини и техните питомци могат да се запознаят не само децата, но и възрастните вижда. Водачите на кучешки впряг, наречени мъшери, и техните кучета правят първите си 15 км пробег на Витоша преди дни. Юлия Шатникова чакала с нетърпение обилен снеговалеж, за да покори планината за пети пореден сезон. У мен е откъм човека първа любов към студа, към зимата, да можеш да издържа. След това вече е по-хубаво, ако караш сноуборд или ски, защото това си е баланс на шината. Съответно, по-старите, по-слушащите кучета са отпред, те са водачи, по-млади, по-енергични, по-силни кучета. Те са отзад, те са главните тежкотоварни, които дърпат. За да може да управлява шейната, Юлия обучава кучетата си на няколко команди. Казва, че всеки може лесно да ги освои. Ги е дясно, йо е ляво. Але ние за да тръгнеме напред и стоп си е стоп. Всички софиянци, които искат да се повозят на впряга или да се научат да бъдат мъже, могат да направят това на Витоша всеки почивен ден. Водачите на Витошкия кучешки впряг разполагат с две шени. На малката се обучават възрастни, а на голямата могат да се возят деца.